да ви кажа, че от идиот се превръщам в кретен. Но не съм единствен с проблеми в главата. И ако на теб ти е писнало да събудим луната, йо, знаеш кой е приспа, романтична двойка, идиот и побъркана жена. Моля без имена, почувствай камбаните в главата ми. Нормално ли е психиатър ми да вярва в съдбата ми? Нормално ли е тайпата ми да вярва в мен? Аз от малък да вярвам, че утре е моя ден. Нормално ли е да съм фен на кафевите ти очи? Ще ти докаже любовта с всички възможни страни. Но знай, мен ако имаш, значи нямаш нищо почти. Само един надървен хуй и две сини очи. Останалото не е за пред хора, но когато му дойде времето, ще се отворя вербен и си. Ако напиша нещо ново, което не сте чели, значи боговете сигурно са поудели. Ако предложа нещо ново, което не сте видели, значи боговете сигурно са поудели. Ако някой се радва на моите рими закъснели, значи боговете сигурно са поудели. Но защо ли ме затрупват фенки с хиляди имейли? Защото боговете сигурно са поудели. И аз стана звезда, значи ни трябва промяна. Не може всеки когото хванат да се ре от екрана. Тая шибана държава, за да стане звезда, е задължително да си педал или курва. Само аз ли осъзнавам как стоят нещата? Само на мен ли ми се струва Азис реве за хуй в устата? Само на мен ли ми писна от прехвалени певици? Станали това, което са заради огромни цици? Сексуални ловици, вагинално надарение. Лате на хуя ми, аз решавам музикални проблеми. Кажи какво да направя, за да не правя бели? Как да забравя всичките тези 10 години мечти? И аз искам да ме чуят, но съм бас и покука. Как да живея със себе си, когато дори не ми пука? Знам, че не ставам да давам на никой настроение. Притежавам само мнение и тръгвам на поклонение. Ако напиша нещо ново, което не сте чели, значи боговете сигурно са поудели. Ако предложа нещо ново, което не сте видели, значи боговете сигурно са поудели. Ако някой се радва на моите рими закъснели, значи боговете сигурно са поудели. Но защо ли ме затрупват фенки с хиляди имейли? Защото боговете сигурно са поудели. Това е първата ми стъпка и може би е последна, но вие е бедна фантазията, какво ще стане ако напредна? Като харизма, поредна клизма на българската сцена, наредена от глупаци като мене. Йо, аз съм неидентифициран хип-хоп обект и по-добре да ме запомниш. Ето това е моят проект. Аз съм като фамилия Зрънкови, всички ме мразят, но ги е страх да ме гръмнат, протестират и се пазят. 90% от времето ми не помня къде съм. За останалите 10 почакай, ще си спомня. Добре съм, паркирал съм неправилно, хей, не се е баве, разкарай паека от колата ми, за да няма падай, ставай. Боговете са с мене, това не игра, аз не играя, ще те отнесем като Вежди Рашидов, полицая. Накрая, ако бате Бойко се навърта тук, не си ме виждал, не си ме чувал, нека пита. Ако напиша нещо ново, което не сте чели, значи боговете сигурно са поудели. Ако предложа нещо ново, което не сте видели, значи боговете сигурно са поудели. Ако някой се радва на моите рими закъснели, значи боговете сигурно са поудели. Но защо ли ме затрупват фенки с хиляди имейли? Защото боговете